Със сигурност премиерата на флагман смартфона Xiaomi Mi 11 Pro е била дългоочаквана за всички фенове на новите и интересни технологии. Този смартфон безапелационно спечели овациите и още с появата си спечели и много хора, които вече искат да го притежават. Като един истински флагман обаче, Mi 11 Pro има и по-висока цена, която не всички потребители могат да си позволят. Това е ясно и на Xiaomi, които освен топ флагмани, предлагат и ценово достъпни за масовият потребител смартфони, които независимо от значително по-ниската си в сравнение с флагманите цена, имат дизайн и технически параметри, почти съпоставими с техните. Именно един такъв смартфон премиерно за България ще ви покаже DigitalBG в това свое видеоревю. Уважаеми дами и господа, Redmi Note 10. Да започнем с това какво Xiaomi са оставили в кутията на своя Redmi Note 10. Освен самия него и книжките с инструкции, тук имаме бързо 33 вата зарядно, USB Type-C кабел за зареждане и пренос на данни, игла за отваряне на SIM слота и прозрачен силиконов кейс. Винаги сме адмирирали производителите, които добавят в комплект с устройствата си кейс. Това не им коства много пари, а в същото време спестява много време на купувачите, които няма да имат нужда те първа да търсят аксесуари за защита на смартфона си. Така още с покупката Redmi Note 10 е защитен. Говорейки за защита, още тук ще отбележим, че корпусът на смартфона е с IP53 протекция, която го прави устойчив на прах и пръски вода. Протекция има и дисплеят, който е с Corning Gorilla Glass 3 бронирано стъкло, което не се драска лесно и е устойчиво на директен натиск. Дизайнът на Redmi Note 10 определено ни допада. Държейки смартфона в ръце и гледайки го по никакъв начин не можем да предположим, че той е представител на бюджетния ценови клас. Реално с тази визия той спокойно може да мине и за флагман. В дизайна преобладават зоблените линии и овалните форми. Благодарение на тях с размери 160,5 на 74,5 мм, телефонът е много удобен за държане в ръка, независимо че притежава доста голям дисплей. Дебелината на профила е 8,3 мм и така Note 10 се побира лесно във всеки джоб. Цветовите разновидности на модела са универсални и биха допаднали както на мъжете, така и на дамите. Това са тъмният Onyx Grey, белият Pebble White и зеленият градиент Lake Green. Интересно е да се отбележи, че в различен цвят са не само гърбовете, но и периферната лайсна. Като така цветовите версии изглеждат много ефектно. Самата периферия наподобява метал. Нека я разгледаме. По нейното продължение в дългите страни намираме курсор за звука и слот за SIM карти, който ви позволява да поставите едновременно две SIM карти и допълнителна карта памет. Следва бутонът за активиране, който е малко по-специфичен, защото в него е вграден фингърпринт сензор за отключване посредством пръстов отпечатък. Това разположение на сензора е много удобно, особено за десничари, при които палецът на дясната ръка по естествен начин винаги попада точно в тази зона. Ако пък сте левичари и искате да използвате фингърпринт, нашият съвет е да настроите сензора така, че да разпознава показалеца или средният пръст на лявата ви ръка. Всъщност, можете да го настроите и за всички пръсти на ръката си, защото фингърпринт разпознава до 5 различни отпечатъка. Самият сензор работи много добре. При теста ни с 10 последователни опита за отключване, не отчетохме нито един неуспешен, като самите отключвания ставаха почти мигновенно. В долната периферна част на смартфона се намират 3,5 мм аудио жак, микрофон, USB Type-C порт и високоговорител. Когато обърнем Redmi Note 10 към срещуположната му страна, ни очаква приятна изненада. Въпреки че това е модел с достъпна цена, Redmi Note 10 има аудио екстри, присъщи на далеч по-скъпи смартфони. Да, тук маркираме наличието на още един високоговорител и на втори шумопотискащ микрофон. Стереозвукът от високоговорителите ни впечатлява с силата си. Тя е съпоставима с тази на стандартна външна колонка. По време на тестовете, които проведохме, останахме и с добро впечатление от чистотата на звука, който предават високоговорителите. Той е HiRes Audio сертифициран. Но да не ви разказваме как звучи. Най-добре чуйте този наш саунд тест, който направихме специално за вас.
Направихме и още един звуков тест. Гласът, който чувате в момента, е записан с помощта на микрофоните на смартфона и то в шумна среда. Ето как би звучал гласът ми, записан посредством смартфон с единичен микрофон. В горната периферна част ще отбележим наличието и на още една екстра, която за съжаление е много рядко срещана при други смартфони. Под това кръгче се крие инфрачервен сензор, с помощта на който можете да използвате смартфона като универсално дистанционно за най-разнообразна техника, като телевизори, климатици и други. Разглеждайки периферията, впечатление ни прави и решетката на говорителя, която е скрита в самия ръб между дисплея и горната периферна част. Провеждайки разговори, чуваме добре събеседника си посредством говорителя, дори около нас да е по-шумно. Както вероятно и сами започнахте да се убеждавате, независимо от ниската си цена, Redmi Note 10 е един много интересен смартфон, за който определено има какво да се покаже и разкаже. А имайте предвид, че още не сме стигнали до същинската техническа част на обзора ни. Във втората част на това видео предстои да ви покажем дисплея, който има флагмански характеристики, да тестваме хардуера и камерите, като за финал ще споделим с вас и впечатленията си от батерията след няколко дни тестове. Интересното тепърва предстои!